Ваксините са основното средство за ограничаване на животозастрашаващи инфекциозни заболявания, а навременното им поставяне спасява човешки животи. Това напомниха от Резе и Пазарджик по време на Европейската имунизационна седмица. Тази година мотото е «Всяка доза има значение», което е добре да се информира населението за ползите от ваксините и за това, че последните години заради пандемията за COVID-19 има спад в имунизационния обхват. Масовата имунизация изгражда колективен имунитет, който предпазва хората, които не могат да бъдат ваксинирани поради различни причини. Ваксините се правят на здрави хора и предпазват от различни тежки инфекциозни заболявания, които, нали, както казах, протичат тежко, може да има трайни осложнения, някои дори завършват със смърт. Благодарение на ваксините са значително намалели голям брой от инфекциозните заболявания, като пример може да дадем полиомиелита, който от 1988 година почти е изкоренен. Ваксината срещу полиомиелита, която е в пълен размер, защитава за цял живот от заболяването. Това са ваксините. Те се слагат още първата година при малките деца. Това са новите ваксини сега, петвалентната, петтаксим, хексацимата и тетраксима, който е за реимунизация през шестата година. Освен полиомиелит, в тези ваксини са включени дифтерия, тетанус, коклюш и в някои има и хепатит срещу хепатит Б. Акцентът на кампанията тази година са децата, които не са ваксинирани, което ги поставя в условия на риск. Имунизационният календар е направен така, че ваксините така са разпределени и за възрастите, които са в най-голям риск. В най-голям риск са бебетата и децата до 5 годишна възраст, така че в този период има най-много ваксини. И след 6-та година започват вече реимунизации, тъй като действието на някои ваксини отслабва, както при възрастните, през 10 години се поставя дифтерия и тетанус, тъй като действието на ваксината отслабва. И младите родители, те не са запознати с старите инфекциозни заболявания, за тяхното тежко протичане, трайни последици, дори смърт, и може би не се интересуват достатъчно и не са запознати с тежестта на заболяванията. Именно това е и целта на инициативата тази година – да информира хората за ползите от ваксините като начин за предпазване на здравето.